На B1B Sport TV следващите минути ще ви предложим двубоя от четвъртия кръг на елитната юношеска група по футбол до 19 години между отборите на Черноморе Варна и Царско село София. Двата тима вече излизат на стадион Корабостроител под Аспарухове мост в морската столица. Виждате и сирийската тройка. Двубоят е поверен главен съдия Иван Христов от Варна с асистенти Богомил Димитров и Димитър Димитров също от Варна. Делегат и наблюдател на Българския футболен съюз е Валентин Вълчев от Търговище. Добре ще различават и двата отбора. В червено и бяло състава на Царско село. На вратата с номер 12 Кирил Трохаров, с номер 14 Георги Цветков, 93-ти Дилян Георгиев, 44-ти Димитър Петров, 26-ти Емин Алджунеит, номер 3 Кристиян Йорданов, 10 Кристиян Тодоров, номер 8 капитана Мартин Попов, номер 6 Ростислав Бибов, 9-ти Стефан Спасов, 17-ти Тихомир Динев. Резервни състезатели 11 Александър Цонев, 88 Васил Даганов, 7 Владислав Иванов, 4 Пламен Ценов и 22 Мирослав Божилов. Главен треньор на Царско село е Валери Дамянов. Домакините от Черноморе Варна, традиционно в бяло-зелен екип. Наставникът Мартин Христов ще започне с Галин Григоров на вратата с номер 13. С 21 е Златин Станков, 4 Росен Стефанов, капитан на отбора, 24 Димитър Ралчев, 11 Берг Джевдет, номер 10 Калин Георгиев, 17 Теодор Тотев, който е рожденник, 19 Николай Златев, 9 Радослав Златев, 77 Светослав Николов и номер 8 Тони Иванов. Резерви за моряците на вратата Стефан Петков с номер 1, 22 Алекс Цеков, 5 Наско Янков, 14 Денислав Славов, 18 Петър Иванов, 23 Симар Емин и 16 Иван Томов. Всичко е готово за началото на този двубой. Очакваме и първия сирийски сигнал на главния съдия. Началният удар ще бъде за домакините от Черно море. Ето го и него. От какви позиции стартират двата отбора в този четвърти кръг? Домакините от Черно море започнаха с впечатляваща победа като гости 2-1 над Септември в София. След това победиха Локомотив Пловдив на този стадион с 3-0 и допуснаха тежко поражение с 0-5 при гостуването си на Левски в столицата. Отборът на Царско село започна с загуба 1-3 от дома от Берое Стара Загора. Във втория кръг обаче се ремашира и победи Монтана като гост с 2-0. А в третия кръг се наложи и над Нефтохимик с 1-0. Така че и двата отбора с по 6 точки започват този двубой от четвъртия кръг, който по принцип се очаква домакините да стигнат до успеха, тъй като са по-класни отбор. Няма впечатление от състава на Царско село, но едва ли са от класата на шампионите на България за преди един сезон. Сега първа възможност за домакините още в тази първа минута. Добро центриране, макар и малко балонно, и възможност за Черно море. Ради Златев, ако не се лъжа бе това, с глава слаб удар обаче право в вратаря Трохаров, който предполагам, че днес ще има доста работа на стадион Корабостроител. Видях, че почти всички треньори от Академията на моряците са заели места на стадион Корабостроител в морската столица. Нормално, мобилизирано започват домакините и още в така, първите минута-две видяхте първа възможност. Сега и ще има и центриране от ъглов удар. Да видим дали ъглов или странично хвърляне. Някъде извън обхвата на камерата, ето сега се връща играчът на домакините. Тъч за Черно море. Направо е някои промени Мартин Христов след разгромната загуба в София от сините. Това е може би последният матч от този кръг. Вече наблюдавахте състава двубоят между Берое и Ботев на живо в ефира на B1B Sport TV. Канарчета синаха до важна победа с 1-0 при гостуването си на старозагорци на стадион Локомотив.
В останалите срещи Монтана, Лудогорец също 0-1, Нефтохимик Хебър 3-1, Пирин, Левски 0-3, Национал Локомотив 1-2, Славия Септември 2-0 и ЦСКА Сокол Марково 3-1. Така че след този двубой вече ще е ясно и крайното класиране. Така отборът на Левски прави впечатление, че много силно започва този сезон. Заедно с Лудогорец сега оглавяват временното класиране в предните позиции. Сега отново още една възможност за моряците и отново Златев, Ради Златев. Един от двамата братя Златеви пропусна да открие резултата в тази четвърта минута. Виждате, за 4 минути две чисти положения за варненци, които обаче не успяха да ги реализират. Така, стара слабост за този тим. В смисъл, че създават много голови положения, не успяват да реализират всичките. Има върху това работи наставника Мартин Христов. Те пак положително е, че създават положение, тъй като има и двубой. Вече, предполагам, имате поглед тези, които следят нашите преки предавания, че има няколко състава, които вече наблюдавахте на живо. Доста трудно стигат до голови ситуации. Да не влизаме в конкретика, кои са точно те. Тук отново трябва да благодарим и на домакините от Черноморе за отличната организация. За техническото осигуряване и за помощта на хората от поддръжката на стадион Корабостроител, които се грижат възможно да има най-добрите условия за отразяването на тези двубои. Тъч сега продължава да натиска отбора на Черноморе. Целият отбор в червено и бяло се е прибрал в собствената си половина. Идеални условия за игра. Добре подготвен терен. Така че 22-мата остава да покажат това, на което са способни. При малко ви казах, че Теодор Тотев, играч с номер 17, е рожденник днес, така че със сигурност ще гори от желание и неговите съотборници да му направят подарък, а и той самия. По-важно е, разбира се, според наставника Мартин Христов, да се стигне до победа, и то с хубава игра. Отново Ради Златев, който вече има и дебют при мъжете, както и още няколко от юношите старша възраст на зелено-белите. Този път удар далеч от целта. Нормално е да не бърза вратаря Кирил Трохаров да вкара топката в играта, тъй като му стана ясно още от първите 5 минути какво ще го чака в този двубой. Това и ще бъде явно тактиката, колко се може по-далеч от неговото наказателно поле. Рожденика Тотев сега успя да отиграе тази топка с глава. Димитър Ралчев сега опита напред да изведе свой съотборник. Ай, не виждам отбора на Царско село да... Ето сега малко се поизнесоха напред столичани. Валери Дамянов, ако е, не се лъже, е същия Валери Дамянов, така доста опитен наставник. Както със сигурност се е опитал да внесе ред и игрова мощ на своя отбор. Сега обаче да проследим тази добра атака отново по лявото крило на Черноморе. Този път добър пробив на Светослав Николов и защитник на Царско село, и чества топката в корнер, което ще бъде изпълнен сега отляво на вратата на Кирил Трохаров. Еми още от самото начало явно и такива са указанията. Затяга се обръча около вратата на Царско село. Наистина условията са перфектни, няма го и слънцето, има и лек ветрец, което поразхлажда играчите на двата отбора. Късо изпълнение, Николов. Опит за центриране, но не се получи, право в ръцете на вратаря на гостите, което със сигурност, пак ви казвам, ще бъде едно от главните действащи лица в този двубой, поне такива са моите очаквания. Рядко се е случвало борът на Черноморе да губи с такава разлика, така че ще бъдат и виждам, че са пределно мобилизирани варненци да се реваншират и пред своите фенове, и пред треньорите, и ръководството.
Сега, може би за първи път от началото на двубоя, Царско село премина центъра, номер 26, така екзотичния Емин Абдул Хамид Ал Джунейд. Доста странна конфигурация в името, но явно това е една от опциите за атака на Валери Дамянов. Те още нямат удар гостите, но поне стигнаха до наказателното поле на Черно море. Да видят и там как е настилката. Отново Николов много активен в тези първи минути. Обръща фронта сега надясно. Добър пас. Наскоро си пое неговия съотборник. Опит за центриране. Отново възможност. Този път, ако не се лъжа, Тони Иванов бе в добра позиция. В последния момент защитник на гостите успя да изчисти в поредния ъглов удар. Няма да се задълбочаваме да броим бройката им. Със сигурност ще набъбнат много. Няма се усетили, че няма как да се натиграват със своя съперник и доста по-предпазливо, по-прибрано ще играят гостите. Видим се отново късо изпълнение. Центриране. На задна града възможност удар и не особено добра намеса на вратаря сега. Има и сарийски сигнал. Добре се бе включил там номер 4, капитана Росен Стефанов. Неубедителен бе Кирил Трохаров, но има и сигнал за засада. Не можах да видя точно тук в тази 10-та минута. Така че трета чиста ситуация за Черно море да открие резултата само за 10 минути. Както се казва, гола се пече. Ако продължават в същия дух, а и в тази така не особено организирана добре отбрана на гостите, със сигурност може да очакваме скоро попадение във вратата на гостите. Ето това с номер 26, високото момче, е атрактивният екзотичен нападател на Царско село Ебдин Абдул Хамид Ал Джунейд. Няма нарушение сега или ще има Светослав Николов. Последен той е играл с топката. Тъч за Царско село. Виждате колко лесно губе топката столичани. След едно-две докосвания. Сега добро отиграване от страна на капитана Мартин Попов на червено-белите. И той обаче загуби топката. Успя да си я върне. Поредица от размяна на любезности. Тони Иванов обръща надясно. Ще последва центриране. И Златев е оставен непокрит. Малко като че ли му избяга топката, опита се с гърди да я укроти. Висока му дойде и загуби контрола. Много бързо обаче си връща владението на топката. Но Тони Иванов. Ще голям периметър покрива в момента. Тотев сега тръгна и дойде на акция. Капитана на Царско село му отне. Има паднал играч на домакините, няма сирийски сигнал. Игра в центъра, поредица от грешни отигравани в двата отбора. Силно напред сега издърта на топката. Справиха се тук бранителите на Царско село. Поне на този етап. Номер 44, Димитър Петров сега тръгва напред с по-масирано този път, с петима души. Ето една добра възможност сега. Излиза обаче вратаря, не успя да се намеси Григоров по най-добрия начин. Първа отлична възможност за гостите в тази 13-та минута и стигат и до изпълнение за ъглов удар, което си е отбелязващо за постижение. Не бе много субирителен така Галин Григоров при излизането си напред. Закъсня.
нападателя на гостите успя да прокара топката под плонжа, но защитник на моряците изчисти от гол линията, така че първа възможност отбелязваме и за тима на Царско село. Ето го изпълнението сега. Справиха се бранителите на Черноморе. Продължава атаката. Дилян Георгиев отляво, центриране. Този път Григоров отново не по най-удобрителния начин, но успява да се справи и възможност сега за атака от дясно, където Николов тръгва напред. Нарушение срещу него. Нямаше какво друго да направи защитника на Царско село. И виждаме първия жълт картон. Само че на кого бе вдигнат куп от играчи там в червено и бяло. В тази 14-та минута. Пряк свободен удар за моряците. Със сигурност ще последва центриране. Твърде далеко е топката от позиция за някакво друго отиграване. Да, както се очакваше. Изчистена топка напред отново. Владение на Теодор Тотев. Който между двама сега забави се. Още едно нарушение тук. Дали пък няма да има и още един жълт картон. Номер 14-ти, това ще бъде предупреден Георги Цветков. Дори ми се струва, че именно той получи преди малко жълт картон, така че сега мисля, че му безпестено. След този сериозен разговор, най-вероятно главният съдия Иван Христов го предупреди, че преследващо такова съприкосновение, малко по-твърдо влизане, ще отиде под душа рано-рано. Така че трябва да внимава играча с номер 14. Да налага се и на места на медицинското лице на двубоя. Номер 19 е на земята. Това е Николай Златев. Няма нищо сериозно. Ще продължи играта. Тотално целият отбор в червено и бяло се е прибрал в собственото си наказателно поле. Доста и от варници са там. Така че още едно поредно центриране. Ще има напрежение пред вратата на Кирил Трохаров. Стена от двама души. Ниско центриране. Топката като че ли напусна очертанията, точно така не успя да стигне до нея Дилян Георгиев и поредния корнер за Черноморе. Царско село за първи път в нашия ефир от началото на сезона, докато Черноморе имахте възможност да наблюдавате двубоят им втория кръг срещу Локомотив Пловдив, когато наделяха с 3-0, а сега отново добра възможност. Топката е в мрежата, но няма да бъде зачетено това попадение. Дело на Калин Георгиев, тъй като имаше сирийски сигнал преди това. Така че 17 минута. Резултата между Черноморе и Царско село остава 0-0, но положенията пред вратата на гостите са редят едно след друго. Трябва да отбележим пред около 4 минути на единствената, може би, добра контратака на столичани, при която топката дори преодоляни вратаря Галин Григоров на домакините, но защитник успя да изчисти пред гол линията. Малко по-смело взеха да влиза в единоборствата червено-белите и така опитват се да се изнесат играта в по-предни позиции. Им се отдава много-много, но Тихомир Динев е другата заплаха евентуална за вратаря Григоров, заедно с Абдул Хамид Алджунейд. Този път първа топка спечелена от Димитър Петров от столичния тим. Изчиства в странично хвърляне.
със сигурност, колкото по-дълго време успеят да удържат така нулевото равенство или да не допуснат гол, ще имат някакви шансове гостите от Царско село. Докато обикновено знаем, когато Умрец обележат първи гол, сега още една добра възможност, отлично врязване там по десния фланг, центриране, не успя да свие добре топката играчът на домакините. А и тя мисля, че бе напуснала очертанията на терена, точно така. Ще бъде изпълнена от... Припомням още веднъж предишният двубой, който бе в ефира на Биоамби Спорт ТВ. Черноморец също от Мотив Пловдив във втория кръг, когато при едно много тежко единоборство във въздуха играч на Черноморе и на Локо Пловдив бяха откарани с линейка в болницата заради доста тежък сблъсък. Имаше и шелове след това. Неприятно. А след това и Черноморе пък остана и с човек по-малко след така едно спорно отсъждане, но повери се 1-0 и в началото на второто полуване, когато се очакваше с мърфовете, така с човек повече да върнат интригата. Моряци се обелязаха още две безответни попадения и решиха двубоя в своя полза. Сега добра самостоятелна атака. Има ли нарушение тук? Да. Ради Златев е нарушил правилата срещу играча с номер 6-ти. Ростислав Бибов. Пряк свободен удар. Доста оптимистично изминаха няколко метра напред гостите, така че от тази позиция Християн Тодоров най-вероятно да центрира. Едва ли ще има смелостта да стреля. Именно за това вратаря Галин Григоров поставя само Радослав Златев като стена. Имат високи момчета в състава на Царско село. Така че при едно добро центриране, да видим сега, изсипана топка в наказателното поле. Скачат няколко футболиста, съдийски сигнал или нарушение, или засада. От тази позиция няма как да преценим, но още в зародиш бе прекъснат този опит за атака. 20-та минута от началото на двубоя. Четвъртия кръг на елитната юношеска група. Футбол до 19 години. Между Черноморе и Царско село на стадион Корбостроител все още 0-0, казвам все още, тъй като домакините пропиляха няколко много чисти положения. Сега капитана на гостуващия тим Мартин Попов е извършил нарушение. Отново има устно предупреждение от главния рефер Иван Христов. И отново се очертава напрежение пред вратата на червено-белите. Трима души на стената, технично отиграване, опит за двойно подаване, не се получи. И тук да видим дали ще успеят да стигнат до топката. Играча с номер 17, Тихомир Динев. Също не го обаче виждате къде се е въждал Радослав Златев. Много добро заставане с тяло, успя да отнеме топката, сега добре и гардира. Нарушение на Динев. Захапаха се там двамата. В този персонален сблъсък. Берг Джавдет сега надясно към Росен Стефанов. Да, виждам, че Мартин Христов, наставника на моряците. Сега Теодор Тотев добре е влизал от дясно подаване и 1-0 за състава на Черноморе. Гол майстор, ако не се лъжа, е Светослав Николов. Много добро отиграване и взаимодействие тук. Точно така Светослав Николов в тази 22-а минута открива резултата за Черноморе. Въпрос на време беше, казах ви, да победат в резултата. Ето, че това вече е факт. След добрата асистенция на рожденника, ето Теодор Тотев, ако не отбележи гол, поне асистенция на рождения си ден, със сигурност ще го запомни този двубой. Отлично атаката започна от Джевдет, оттам надясно към Стефанов, дълга топка към Тотев и той с хубав пробив от дясно намери ни покритие в наказателното поле Светослав Николов, който открие резултата. Така Черноморе, Царско село 1-0. Тега вече се надявам гостите да се поотворят малко, а Черноморе със сигурност амбициран да затвори мача с още поне едно попадение. Като знам колко е амбициозен наставника на моряците.
дълга топка отново към Златев. Добре се намеси тук. Номер 6 от състава на Царско село и чисти в странично хвърляне. Със сигурност при така очертаващия се успех, все пак е твърде рано, Черноморе ще събере вече 9 точки, които ще ги върне в топ 5 до момента, така без загуба. Отборът на Лудогорец загуби само 2 точки при домакинството си на Ботев, още в началото на тази среща, на този шампионат. Левски започна 4-0 срещу Монтана. След това равенство с Нефтохимик, малко изненадващо. Така че Лудогорец и Нефтохимик по 10 точки. И след това се очертават още няколко отбора с по 9. Предполагам, че между тях ще бъде и Черно море, ако Царско село, разбира се, не стигне до някаква сензация тук на стадион Корабостроител. Сега отлична възможност и много добре насочена топка технично на Тони Иванов към горния десен ъгъл, Фалцово. Така, опита се да имитира някои от световните звезди, но много добро позициониране този път на Кирил Трохаров. Бе застанал от точното място и с лекота успя да улови топката. Бе крачка в дясно, със сигурност или в ляво. Вече ще да бъде резултата 2-0, но все още само 1-0. Отново продължава атаката на Черно море. Тъч за домакините от Варна. Тук още веднъж трябва да повторя, че освен перфектната организация за телевизионното излъчване и отразяване, необходимите органи на реда се грижат и за организацията на има необходимата дистанция между зрителите на трибуните. Така че можем да похвалим Варненския клуб за добрата организация. Направим впечатление и в предишното домакинство, пак ще се повтори с Локомотив Пловдив и сега. Ще се спазват всички необходими противоепидемични мерки за сигурността и на публиката и на състезателите. Сега хубав извеждаш пас отново по десния фланг. Кой ще стигне първи? Най-бърз е Дилян Георгиев. Отново чисти топката. Еми това е вече 25 минути. Началото на двобоя. Черно море атакува непрекъснато. Царско село се брани с всички възможни средства. И за сега само един гол е допуснал столичният тим. Да видим колко дълго ще удържи кръговата им отбрана. А в интерес на истината не е чак толкова агресивен Черно море, както сме свикнали да го виждаме. По-спокойно действат момчета в зелено-бяло. Виждам, че е спокоен и Мартин Христов. Е много типично за него. Така преживява той двобоя. Златев сега добре се е измъкнал тук по левия фланг. Комбинира с Калин Георгиев. Той технично завъртя се около уста си. Пас на Георгиев не покрит в наказателното поле. Възможност отново за Светослав Николов. Засада обаче. Мисля, че не Николов, а неговият съотборник Тони Иванов. Не, това не е Тони Иванов. Това е другия Златев, Ники Златев. Който малко по-рано като ще ли тръгва от подаването на Георгиев и видяхме дигнатия флаг. Ай, чувате сега, явно има и привърженици на гости. Възможност за Царско село, шут на номер 9-ти. Стефан Спасов право в ръцете на Галин Григоров. Ето е втората възможност за столичния тим в тази 27-ма минута. Така на два пъти проспаха като чили тези пробови защитниците на Черно море. Че бях почнал да говоря, че се чува, че има някаква, макар и малка агитка на Царско село на трибуните, което е похвално, са пропътували 500 км от София до Варна, за да подкрепят талантите на Царско село. Така, между другото, Царско село така доста
добър старт не само за юношите старша възраст, но и за мъжкият тим. Аз поне не си спомням от доста време насам, както Новак в, и вече с един сезон за гърба си да води в класирането на ФБТ лигата, макар и с равни точки с ЦСКА София. Сега нарушение на Динев, ако не се лъжа. Мисля, че му е второ поредно, така че ще получи последно предупреждение. Да, не съдя. Не беше грубо нарушението, но тактически по-скоро. Така, дойде и малко самочувствие на гостите. Виждате как дори се опитват и да пресират вече. Емин Алджунейт. Сега си имало докосване. Много красиво. Възможност отново за добра атака под ясното крило. Поведе си обаче много силно топката. Играчът на моряците. Калин Георгиев доста разсеяно сега. Пас към треньора си Мартин Христов. Само че той не участва в играта. Можем за Царско село да кажем, че към началото, както вече изпоменах, отстъпиха на Берое, но нормално може би, тъй като Берое са сред първата половина в класирането и успяха да победят, след това казахме Монтана, който е така по-слабите отбори в групата. Нефтохимик, добро начало, равенство срещу Левски. Единственият отбор, който за сега е взел точки на сините. И Царско село успя да ги победи. Макар и трудно се дима в миналия кръг. Не си рискува сега Кирил Трохаров. Силно напред. Изчиства към Алджунейт. Обаче този път бе надигран от капитана на домакините. Росен Стефанов. Ради Златев сега. Двама срещу него. Увлече се тик. Добра техника. Премина ги. Отново влиза центриране, опасно и отново номер 93-ти Дилян Георгиев с решаваща намеса, тъй като двама играчи на зелено-белите дебнеха пред гол линията и със сигурност щяха да реализират. Много добър пробив на Радослав Златев тук. Да, знаете, по новия правилник по 5 смени имат да извършат и двата отбора, само че при 3 прекъсвания, т.е. някои от тях трябва да са двойни. Глав удар отново за Черноморе и на този път няма да се спази традицията за късо изпълнение. Директно ще има центриране. Този път сигурен стража на Царско село буксира добре. И топът е изчистена високо, но не и далеко от наказателното поле. Тъча е за полза на моряците. Берг Джавдеч не го изпълни. Засилва се, може би ще хвърли. Силно не смени. Последния момент посоката върна назад. Към Димитър Ралчев, той към Стефанов. Не се получи тази атака. Тони Иванов сега бързо обаче си връщат владението на топката варненци. Хитро подаване отново Тони Иванов между трима. Бе изблъскан в гръб. Близко бе главния съдия. Не чухме сигнал. Капитана на Царско село сега принуден да върне към вратаря. Просто закъсня, но все пак реши този път да играе по-технично. Златев тук не успя да го спре. Добра... Добро начало на атаката на Царско село. Ростислав Бибов бе този, който даде този пас. Много топката е извън очертанията на терена. И ще бъде повторено това изпълнение. Минутата е 33-та. Черноморе, Царско село 1-0. Добъл четвъртия кръг на елитната юношеска група до 19 години.
двубой, който наблюдавате в ефира на B1B Sport TV. Това да остане точно подаване на гостите и без проблеми за вратаря на Черно море. Този двубой Галин Григоров с номер 13. Да, поизнесоха се в по-предни позиции и опитват се да се противопоставят, но много лесно губят топката. Ето сега отново добра атака Николов. Дали има? Няма засада тук. Отново добра възможност. Центриране малко високо обаче. Овладява Радослав Златев. И точно там, където нямаше негов съотборник, изпрати топката. Гости обаче не се възползваха от това неточно центриране и в пристъпна паника, бих казал, един от централните им защитници реши за по-голямо спокойствие да изчисти топката в ъглов удар. Така че продължава напрежението пред вратаря Кирил Трохаров. Отново късо изпълнение. Последък доста често използване. Светослав Николов сега ще центрира. На втора греда. Тодор Тотев сега. Хубаво центриране и двама играча на Черно море си попречиха да отбележат гол. Един от тях бе Тони Иванов. Другия мисля, че някой от централните защитници необезпокоявани. Двама в зелено-бяло, непокрити, нямаше никой до тях. Вратаря Трохаров почти бе дигнал ръцете вече, но и това го има в играта. Много голям пропуск. Отново Златев, като на шега се разходи пред цялата отбрана. Николов стреля защитник. Е, много пропуски наистина за 35 минути. Резултата, според мен, трябваше да бъде доста, доста по-голям, но така бих казал, липса на шанс и концентрация, завършваща фаза. Сега една от редките атаки на Царско село, но нарушение, добър авантаж. Може би ще видим втори жълт картон, точно така. Само че така и не видяхме на кого го показва, тъй като бяха четирима играчи. И сега виждам, че наистина опитния Валери Дамянов е начало на състава на Царско село, така че втори жълт картон за Царско село. За това нарушение срещу Николай Златев. Обещаваща бе тази атака, именно за това показа жълтия картон. Главният рефер Иван Христов. Не видях да има някакво твърдо влизане. Отново намеса на медицинското лице и ще излезе Николай Златев. Жалко ще бъде, ако напусне толкова рано. 36-та минута. Мисля, че се изправи и ще продължи. Отново ще уточняваме по-късно кой е декорирания в жълто играч на Царско село. Със сигурност един е Георги Цветков. И втори. Едва ли това е най-толкова важно? По-важно според мен е да двата отбора да покажат най-доброто, на което са способни. При тези отлични условия за игра, прохладно време и добър терен. Калин Георгиев сега колеба се. Но насочена топка наляво към Златев. Този път бе пресечена от 6-ти. Тотев много добре заставане с тяло, с рамо. Тук успя да измести Тихомир Динев. Върната назаре топка към Григоров. Той подхваща атака към Стефанов. Ми със сигурност, ако свърши при този резултат това първо по време, трябва да са много доволни играчите на Царско село. С оглед на поне 4-5-100% и положение пред тяхната врата. Да инкасират само едно. Си е много добро постижение. Димитър Петров сега тръгва напред. Ще стреля, не реши да подава. Избърка към Християн Тодоров и възможност за контратака на домакините. Много добър демараж тук. Премина четирима играчи в червено.
крайна сметка обаче защитник успя да изчисти топката. Хубав самостоятелен проби, просто не срещна подкрепата. Отново Радослав Златев. И тук този опит за центриране, малко късичък се оказа, е никакъв проблем за стража на Царско село. Което виждате сега, постоянно дига рамене, опитвайки се да каже с езика на тялото, че няма на кого да подаде топката. Няма свободен се играч. Виждате и преса от страна на моряците. И отново се залага на най-сигурното, силно изритено от вратаря напред топка, което е спечелено отново от домакините. Тотев сам между двама, бе принуден да върне назад. Бибов ще изпълни страничното хвърляне за Царско село. Много твърдо влизане и мъжка игра на Теодор Тотев. Поредно странично хвърляне изпълнява сега играч с номер 6 в червено. Топката напуска очертанията на терена без да има някаква опасност. Тотев надясно. Бързо се развива до момента атаката на Черно море. Но Слав Николов дали пък не бе положение за сада, точно така. Маркирана е тя, вдигнат е флага на асистента Богомил Димитров. Изтича 40-та минута на тази среща между Черно море и Царско село, които играят при резултати 1-0 след попадението на Светослав Николов от 22-та минута. 5 минути до края на първото полувреме, което преминава при тотално надмощие на домакините, които пропиляха 4-5 чисти голови ситуации. Трябва да отбележим също и една добра възможност за Царско село, когато бе преодолян и вратаря Григоров, но защитник на домакините бе последна преграда пред доста изненадващо, ако бе станало попадение изравнително за състава на Царско село. Отново Тотев отнема топката. Сега тръгва напред. Самостоятелен пробив. Трябва вече да подава. Застигнат бе фаулиран. Добър авантаж на Радослав Златев. Стотни от секундата преди да подаде топката бе застигнат играч с номер 17 за варненци. Берг Джевдет отново ще изпълни. Към Калин Георгиев, който се засуети. В крайна сметка топката е отнета. Възможност за контра. Много бавно обаче овладя, докато я обработи Стефан Спасов и топката му бе отнета. Неразбирателство и в състава на варненци. Отново преса на домакините и топката е изритена напред. Първа топка за пореден път спечелена и от Черно море. Тук диагонален шут без подготовка. Няма проблеми за Кирил Трохаров. Добре се бе позиционирал в случая, но ъгъл бе малък. Просто мисля, че Ники Златев бе това. Нямаше друг негов съотборник в предни позиции, затова реши и да стреля. Директно, без подготовка. Отново стига до помощта на вратаря си. Като силно напред
Ако спечелят първа топка, не. За пореден път е овладяна от играч на варненци. Няма нарушение тук при това един оборство. Близко бе съдята Калин Георгиев. Хубаво подаване, малко по-силно се оказа то. 43-та минута на двубоя. На първото полувреме. Но със сигурност ще се опитат да запазят този резултат гостите. До почивката да получат тогава някакви други указания, може би, от опитния си треньор Валери Дамянов, как те противодействат на Черно море. Доста са така разколебани в защита. Още едно неточно подаване. Този път прави чест на Кедо Трохаров, че не остави топката да излезе в аут, да спечели още някоя друга секунда. Спорна топка сега, успя да се справи Бибов, обаче нови двама играчи на домакините го връхлетяха, Тони Тотев и Тони Николов посети и Теодор Тотев. Поредният тъч. Вече сме в 45-та минута на това първо полувреме, така че единствено съдията Иван Христов знае кога ще сложи край на тази първа част. Видях, че се погледна часовника преди малко. Не успя да стигне тук Радослав Златев. Бе изпреварен отново той. Тотев обръща надясно. Много силен обаче се оказа този пас и топката излиза в аут. Най-вероятно след като вкара топката в игра, може би ще пусне още една атака. Възможно за моряците нещо средно между центриран и удар право в ръцете на стража на Царско село. Но тук подкалма сега своите съборници да се изтеглят малко по-напред. Нарушение срещу номер 10 Кристиян Тодоров. Петров сега забави се. Върнаха се вече речи на домакините. Изтекаха редовните 45. Центриране. Под топката остана играча с номер 9 Стефан Спасов. И тук добро позициониране. Излезе напред Кирил Трохаров и изчисти топката. Виждам, че отново погледна часовника си, главния съдия. И в този момент чуваме последния сирийски сигнал за първите 45 минути. Така отборите на Черноморе и Царско село се оттеглят при резултат 1-0 за моряците с попадението на Светослав Никол от 22-та минута. Дуба от четвъртия кръг на елитната юношеска група до 19 години. След кратко прекъсване отново ще се върнем на стадион Корабостроител, за да проследим и второто полувреме на този двубой.